Здравейте, приятели! Замислили ли сте се как дишате? Този божествен дар, който имаме от самото начало, от нашето раждане. И как никой не говори за него. И то става неосъзнато, автоматизирано, по някаква причина плитко, забързано. А всъщност дишането ни е отново дар от Бога. По причина да сме здрави и да можем да се свързваме с нашия духовен водач, въобще с духовния свят. Когато дишаме осъзнато, настъпват много промени в нас самите, в мисленето ни, в физиологията ни, в начина ни на хранене. Нека да обясня какво имам предвид. Когато дишаме бавно, дълбоко, осъзнато, тогава въздухът, който поемаме, сам променя позицията на тялото ни, така че тя да бъде изправена и си проправя път, така че да може енергията, която преминава през тялото ни, да има зелена светлина. Изправя позицията на тялото ни. Променя начина ни на хранене. Нали не си представяте, че след голямо пиршество и преяждане може да седнете в кръстосана позиция с изправен гръб и да дишате. Тежи ни на корема и не можем да си поемем глътка въздух. Така моли да го издуем, за да поемем пълен капацитет кислород. Тоест, когато започнем да дишаме бавно и осъзнато, тогава тялото ни започва да си казва: не, аз не искам толкова много храна, защото за мен е по-важно да дишам. Да дишам леко и свободно. Леко и спокойно. Променя здравословното ни състояние. Защото когато дишаме бавно и осъзнато, тогава доставяме на нашите органи кислород във все по-пълен капацитет. Казвам все по-пълен, защото то не става отведнъж. Ако си мислим, че ще седнем и ще започнем да дишаме на максимум, за съжаление не е така. За всяко нещо си трябва време и постоянство. Какво още променя дишането ни? Променя физическата ни издръжливост. За да може гръбначният ни стълб да е изправен, трябва мускулите на корема ни да са достатъчно издръжливи, за да седим продължително време в тази позиция. От друга страна, има видове дихателни практики, които сами по себе си активират много силно работата на коремните ни мускули. И така, едно дишане, бавно, дълбоко, осъзнато, променя физическата ни стойка, променя здравословното ни състояние на органите, променя начина ни на мислене, променя хранителния ни режим, променя нас самите, учи ни на търпение и най-вече на чисти мисли. Помислете си, колко важно е за вас да дишате осъзнато и какво и по какъв начин искате да живеете. Защото когато поемем глътка въздух, усещаме тялото си
как се чувства. Усещаме вибрациите на тялото си, неговите желания. И тук стигаме до един момент, в който напоследък много хора говорят. Пробуждането. Пробуждането, което става отвътре навън. И това пробуждане става, когато притихнем, когато насочим вниманието си към диханието и постепенно изчистим всички мисли, които ни тревожат и няма нужда да са в нас. Така че, нека да дишаме бавно, дълбоко, осъзнато.